Мога да писам 4 часа и 12 минути видеоклип. Имам се в видеокамера. Я видим тем кудната. Падне сега. Говори. Как се снима? Това съм опитал да снимали. Клип ли? Ето, дами и господа, в момента Иво Пицаря прави сос болонезе. Господин Пицар, Да. как се чувствате на новата должност? Страхотно. Я видим соса. Оха! Най-малко от другата страна. Естетическата да те фане. Да го строя? Да. Как ще се?